Здравейте хора, сега ще покажа моите рисунки. Аз ги задържа в ето тази папка, но ги изкарах. Най-скорошната ми е ето тази. Лавезите на диня. Повечето не са цветени, тъй като аз не обичам да цветям, аз обичам да рисувам. Слънчевата система, просто и така се нарисувах. Любимата ми рисунка, това от фаворитите ми, от любимите ми рисунки са подобно на моите очила. Аз опитах моите очила да нарисувам, но не ми се получиха. Моите, тъй като са гледални, се вижда. Погледам и затова така съм го направила. Сладка диня. Папище на диня. Още една диня с сладоледи и така нататък. Сладолед, драсканица, драсканица. Поничка и драсканица. Ейдриан, разбира се. Гъмбъл. Тук съм нарисувала и Уенди от другия край, но не ми се получи добре. И тук някаква фигура съм почнала да рисувам, но не знам това. Мейбъл. Това не е точно рисунка, но реших да го направя, да го покажа. Ако се чудите, Марке, следващото нещо неизвестно, е другото ми куче, което е голямо и живее у нас. Тики, мислех да кръстя Маринет Тики, но как и да е. Ето, Пита Стив, който не ми се получи. Това от училище още си я пазя. 24 май. Шантава рисунка. Това е сърце с мустаци. Чакай, хайде бе. Не знам колко виждате. Мустаката любов пише. Устни, зъбени устни и токче. Аз много обичам да рисувам такива шантови рисунки. Една дебели зайче. За къде сме без някакво дебело зайче. Тук съм писала нещо. Тази роза госпожата по занималния ми я нарисува, аз просто пустих. Ето това зайче, не знам какво е, ще водя коте. Ето това шантово нещо, което до последно го цветявах преди да ми пустим. Още една Мейбъл. Едно Д. Едно Х. Един динозавър. Не знам за какво съм ги рисувала, винаги ги рисувам в маркет. Някакъв си комикс там. Няма да го казвам, че е супер, защото е супер грозен. Това тя с боички направена, пак ми хареса. Чики и чудотворите на Антибък. Пак съм я писала чиките. Това пак ми хареса, затова нямам много близо да го давам. Ето това. Пак не съм го довършила. Не съм го довършила, защото аз е такъв по-гаден лист и набяла на някакъв си там и тя. Айфеловата кола. Не ми харесва. Не, че не ми харесвате, но просто базикам си бе хора. Това е разпечатано. Една ето така, вижте. Даже настъпано. Не е рисуван от мен, но просто аз мога да рисувам някакво, но не я рисувам, тъй като когато не ми се получи, почвам да се нервя и се отказвам. Да, не, че аз съм фен на такова. Това господина изобразително ми го е рисувал, за да мога да нарисувам токчето на моето повече. Много хора викат, че моето токче е по-хубаво от на господина. Ето това е една приятелка, имаше рожден ден, която хареса футбола и исках да ги направя. Но това е от господина, той също е нарисувал маринетчето. Ето това зайченце, просто ме кефи. Това ми е от втори клас, не от трети, втори или трети. И любимото ми нещо. Forever, Friends Forever. Аз тъй като чета на обратното. Говнениците малко не ми се получи като хората. Но туалетните хартия мотиви. Пак го гледах от ZG, като някои други работи. И да, хора, ако
път ви хареса, дайте паче нагоре, абонирайте се за мен. Ще качвам всяка неделя. Ай,